новия брой на списание Агрокомпас четете: как българската селекция се конкурира с вносната и при какви условия едните или другите семена работят по-добре. Гостът на броя Милкана Йорданова, председател на Сдружение Планинско мляко, смята, че е нужен статут на семейна ферма за планинските райони. Не пропускайте! Изложението за храни в Интерекспо центъра достигна своя пик тази година. Агробизнесмен на България Светла Стоянова разказва за пътя от нивата до червения килим. Ще ви заведем в един от водещите комплекси у нас за угояване на телета. Германски иновации, прибраните и плуговете с премиера във Франция. Победителят в конкурса Трактор на годината за 2019 грабна и приз за най-добър дизайн. Ейма International с нови рекорди. Четете новия брой на списание Агрокомпас.